И здравейте хора, днес ще цъкаме на Among Us. Надявам се видеото да ви хареса, долу 9 човека ще играем с мои приятели. Надявам се да ви хареса видеото, абонирайте се, лайквайте и нека да започваме. А тебе трябва спасение, брат. Аз как няма други да Нека да започваме. Направо пускай. Направо да започваме. Виждам. Айде. Всички сме. Нека да видим дали късмета дали късмета ще се появи. Разбира се, че не е любимото ми. Поне съм инженер. Аз мисля, моята стратегия е първо в едната част да правя всичките неща и в лявата. Ето заради това, защото винаги пускат лампите и винаги някой ще гътне. То по кой дойде тук? На, Къде? Къде? Това е много близо на спам, ма не видях кой беше. Аз имам алиби, момчета, аз бях баш най-долу и Тебе те видях. Дромата е. Не, чакайте малко да се иска. Значи няма... Няма чакайте, няма. Чакай де! Дромата няма как да е. Дромата няма как да е, защото с мене оправяше в електрика от това. Дето бях а той Асенов беше отдолу под електрикал. Да опитаме. Бях най-долу, брат. Дай да скипваме. Тебе те видях. Дай да скипваме, бе. Скип. Мютвайте се. Беше. Кой път е гласувал за мене? Много са ми suspicious. То са ти няма. Да се надяваме да ни не убият. Аз отивам директно в лявата част, дясната част, де. Нека се направим нагоре, да се направя нагоре таска. Перфектно. Естествено, че пак ще спрат лампите. Накъде е? Добре, драмата е чист. Няма ти го пусна. Тук и нефите. Още и 40 секунди. Тук се събра цялото лоби. И естествено пак ще спрат лампите. Няма хора там начин. Тям долу. Любимото ми. От следващата игра няма правото да се пуска електрика, ако ще се спами само електрика. Тоест пък и той какво само се обажда. Че това не е честно тогава, баси. Вътре, интервюите. Някой гътна. Естествено, няма да се направя тази ска, любимото ми. Къде? Пак имам алиби, момчета, слушай са. Значи бях до Цецо и Цецо мога да кажа, че имах много възможности да го убия, ако бях аз, ма не го убих. Да. Да, че има в лаборатория ли? В лаборатория ли? Искам да питам едно нещо. Какво? Може ли? Моето име е на Уедъра с червени, що така? Понякога бъгва.
О майко. Да, добре. Добре, 100% не сте вие. 100%. Не. 100%. Какво за мен е? Да ме Опа, ботнеш! то верно. Ало. Аз забравих, че видях. Аз съм... Брат! Стана ми! Еми, забравих. Драмата го стралите, бе, Като брат. има скан, трябваше да ме засетиш, буквално не да водиш за мене. Забравих вече. Не! Драмата Като го има тролят, скан, брат. се означава, че съм крилмейт. Ела, как се прави това с Дори имах и астериди буквално. Аз буквално в 2 места бях и ми се пана такова. Добре, бе, мютвай се. Дрома, мютвай се, бе, човек. Ти като умреш, Дрома, ти като умреш и уреваваш света, млъкни и виж, че съм мютнат и аз съм умрял и нищо не казвам. Знам, но това, но той ме... Ако съм импортър, знам за кой ще гоня път. О, О, шит. не видим тази игра дали ще ни се усмихне. Това е този виртуал, за бе. Витал са какво прави, бе? Маш мачукът? Не разкривай ролята си, после Че ще аз не знаех, обясним. аз не знаех, че съм мютна, Витала да. виждаш по... С Витала виждаш кой е мъртъв или жив. Ма не, бе, аз не знаех, брат, че не съм мютнат, брат. Аз Мютни викам, се, че еми, съм мютвай се, мютвай. на микрофона нагоре, затъмни се, брат, затъмни. Мене ме нагъзиха, брат. О, Нека шит, да видим. айде. Нека видим кой си замине. Може би ако не се върне ще е добре. Добре, пуснах светлините. Естествено. Най-накрая. Уер, къде? То се спава. Открих на лаборатория. Лаборатория. Кой беше на лаборатория? Кой е на лаборатория? Кой е близко? Само да кажа, че... Цецо, значи... не бе, само ще да кажа, че бе. Не, често отиде за ракетата. Абе, обърках се, Често бе. отиде за Сбърках. ракетата. Аз съм Абе, с розовия. сбърках човека, бе. Сбърках Аз знам човека. кой, аз знам кой. Кой е? Кой е? Жълтия. Абе, не съм аз. бял. Той е бял, Не май. съм аз, бе. Не, Жълто. белото е друг цвят. Белото е друг цвят. Аз мисля, че е Луна. Не съм аз. Аз бях с Shadow Phoenix, бях на такса. Да, бяхме заедно. Уидъра не е сам, това ще ви кажа. Бате, сега аз представям Цецо Да и бъда Дромата, брат. Направо. Ма той Това Цецо... Не е Цецо. Казвам ви, че не е Цецо. Аз го видях, че отива към Еми да, защото ракетата. това е импостъра, брат, нормално да не си го видял, нали? Двама сте импостъри, бе, пич. Да, искаш да го видиш, аз не, го Цецо, давай видях, го, той. че отива към Абе, базика на ракетата. своя брат, базика Друма на ти своя. казва, давай, брат. Айде, бе, Цецо. Я им кой Ти ще остана само излети, Цецо. Еми, кой ще падне като труп. Я гледам. Опа! Пак за мен, бе, ей. Аре, загивай. тъките. Импостър. Така, само да обясня преди да започнем. Има инженер, който То се телепортира някой. може да използва вентилациите, но няма право да убива. Това е Ти добре ли си, бе, брат? Бе, тук си измислени твоите правила, бе, пич. Въобще не е добре. Обяснявам ролите. Бате ме заключиха, не знам какво. Не разкривай нищо повече. Имаме тракър, който слага страхове на всеки. Имаме и нон-сенсор, както предишната игра.
подсказа, ако е бил убит. Така че ако убиете много сенсора най-вече пострите, сте предупредени от сега. Еми, да видим сега колко кил ще направим. Опа, килче, Дрома, много си ми съмнителен. 3 килче. Ще да пусна малко лампи. Мамка му. Това не го знаех. Така. Ходи, та започва не паля, брат. Еми, нека. Оха. Още малко. Майче, още 2 кила. Ай, патикте. Опа! Знаеш ли, че е Веско, ама като не ме слушате, ма като ви казвам, че е Веско, ама не ме слушате. Аз си знаех, че е Цецо, аз си знаех, че е Цецо. Ама падени, много знаеш. За мен Знаеш, че си Веско, аз знаеш, че е Алекс, заблудих този бутон, брат. Да тук Вецо, да им пуснарите, че да победят, аз пак не мога да Просто разбера. да убият Трябва да ги всички пукнат хора. всичките, брат. Ала, нормалните, тия, които не са им пуснали. Да. Нали са като... Аз ще съм кукац, аз ще съм кука, брат. Я някой да ми даде Не синичкото. мога или не. Някой да ми даде синичкото. Много искаш. Аре, бе, Цецо, дай го, бе, брат. Не при мене, спокойно. Уидъра ще го даде. Меним ли мапа, бе? Дрома, мани си синито, аз да го взема. Цеца, виж кой има. Вземи си Яновото, Виж той е как синьо. любимец. Ама, брат, то няма да се вържеш с аутфита ми, бе, брат. Те два отрепа главати. Аз си мислих, че Аз не че дойдеш към мене да наложиш да направя така дъбъл кил, ама ти не иде. Кой Сега направи? не на друг мап. Заварих черния и викам, дай ми. Смени го на... Фейс. На ония Фейс. там с големия. Хора, появи новия с гъбата. Айде бе, да почваме. С гъбата. Давайте, айде, пускайте мапа. Добре, Айде. давай. Добре. Добре, Нека да видим, да се падне нещо хубаво. Моля се. Да сте пуснали. Игра, моля. Брат, аз буквално се бях скрил най-горе в кораба и чаках да стова, да пукнат всички да оживея. О, добре съм. Аз дори не съм какво се прави като моите. Брат, ние сме в пустинята в Африка, бе, брат. Да, брат. Аз сега отивам се крия на някакво място, брат. Какво прави Пет? Това Пет какво прави? Ай, моли, та игра си игра от... Само Нямам да думи. Петър, че те следва с тебе, той е нещо като животинче. Моля с никой да не ме убие. Бате, аз имам някаква розичка. Ай, нагъзиха ме. Добре. Охо, на зипойна съм. Нямам думи. О, Майка. Малка много китайски Някой уби Цецо. Чакайте, тихо сега. Убийството е, защото аз го намерих, убийството е една communication. Бяха там 4 Чува да правя някакви аз, прагове там. Чувах някакви Той ми прагове. изкликна. Аз също бях на Феникс, Аз също бях. също и Алекс. имам Аз чувство, знам кой е. Рома, аз знам кой е. Феникс мисля, че е Shadow. импостър. Shadow Phoenix. А не, аз съм на локаута. Ало, аз съм на локаута. Не съм при вас. Е, Аз съм на локаута долу да го оправя другото. Уидъра е. Тогава май Уидъра. не съм аз го намерих. Тогава е брат ми. Аз мисля, че съм Алон, аз мисля, че Алон, че Той е. аз не знам, що е Какво, така. брат, добре, Це е дромата, това е дромата. Не съм аз. Възикнем за Чимон е. Не го знам кой е, то просто вото ме знам. Май да, Ама ти май. нормален ли си, Да. бе, бички?
Ти натроша зъбите, не съм аз. Не, запомня. За мен. Много е страшно. Я им са кой гласувал. Само един не е гласувал. Да бе. Ще гласувам за... Някой не е гласувал. За мен. За мен На майка... Да, брат, те сега ще видиш къде има съм аз. Гледай къде има изпращат, брат, на работа, айде ще не учите. Пац, какво гласуват за мене, бе, брат? То при мен имаше трима и пак гласуват за мене, брат. Не знам, аз не съм гласувал за теб, аз скипнах, защото не знам. Не знам кой. Не, поне се завършат тасковете и да се Не, свършва. сега че съм гъл. Сториджа имам. Интересно спомням. Не, уж газ да взимам, явно не бутил. Не. Просто съм на бутилката някак си. Пак тия communications. Нямам дуим просто. Така. Знам кой е. Аз знам кой е. Знам кой е. Искате ли да ви кажа? Чакайте. Shadow Phoenix, знаете ли що? Значи аз слизам от Communications, слизам надолу към Storage. Кой е дядо Коледа? Какъв дядо Коледа, горе? Дядо Браз, братле. Аз имам само една брада, брат. Не, това е червен с шапка и с шел. Абе, Shadow Phoenix е единия, а друг... Не, там да Друг е... Не, чакайте. Не, Веско. Как самата? Веско, само Веско не сме го виждали. Веско е червения. Веско не сме виждали. Аз го от... Веско. Веско. Ама брат, тя била на карта. Айде, Веско. Весечко. Не съм маза. Сега кой е последно? Веско. Червения е Веско. Как му имате на Веско? Как му имате на Веско? Само те... Зеления трябва да бъде. Айде. Кой гласува? Още не си замин. И сега къде? Да, разбира. Нищо имам, бе, явно дано като е мис кликнал. Се разбра, че е той. А тия... Те не го спамят това. Няма спра да го спамят. Между другото видех кой е, бе. Кой е мръсник? Любимата ми част буклука. То. Естествено. Естествено, че пак ще направят кил, няма просто... Къде? Убил драмата, бе. Явно не е Рома, просто, Рома. вече не знам кой е. Реактора. Той трепа драмата. Чакайте малко. Ама Веско! патрон. Веско, Аз не мога горе. Ти не можеш. Кога ще му говоря? Слушайте сега, значи има един вариант, само Shadow Phoenix да остава, защото той беше при брат ми горе, когато стана кила. Де факто само той остава да е. Ти беше, няма кой друг да е бил. В момента бях в лабораторията да си подреждам тъпия кристал.
Отгоре, където ме видя на Communication, не знам кой беше при мен. Аз и брат ми бях. И ти, аз лезнах от Communications. Отидох на локаут, някого видях на локаут, тръгнах, някого беше правил, слезах надолу, отидох към лаборатория. Черния ли е? Черния ли? Черния. Не съм аз от човек. Някакво... няма смисъл. Абе, тебе те видях. Ма не, аз тебе те видях единствения, който беше при него. Не, бе, казвам. Мисля, че ще Мамка мула! Айде! Да ви се Еми, заминахте. Другата бе. Чакайте. Чакайте. Махнете мапа, мап не го знам. Аз ако са пана, пак. Чакайте само да дойде брат ми, чакайте само да дойде. Чакай, аз трябва да дойда. На мен сами мина ми верим, че се по-спорно. Ще ми отнапрем добре това. Някакъв OG мап, някакъв хубав от старо време. Кой чакаме да дойде? Брат ми, не сега влиза. Ама пласнете. Ето го тук е. Скелът направо. Така. Айде, давайте, Реди. Давайте. Ама не на Тополюс, не на Airship. Апа, ако... Airship имаме избиране на 3 карти. Какво е, бе? Трябва са тук кърпави. Това са културните хора. Интересно. Това първи път игра... Не за първи път, за поне трети път игра тази карта, ама... Охо, знам пистолетчета. Кой да гърми? Дромата ще гръмна. Естествено. То ще свърши време, докато някой ще... Ясно. Къде? Оранжевия купи, той се опитваше до брите, извън брите, до където е... Дромата е, видях го. Последно кой? Кажете ми цвят. Оранжевия наистина... Добре, значи за оранжевия ще гласуваме. Оранжевия. Абе, бате, вие болни ли сте, бе, пичка? Какво гласувате за мене? Еми, ти що му обвиняваш дромата? Ти се спиша малко, така като лъжеш. Ти сега ще виж, че не съм аз какво. Но аз видях, че Дон Сенсона беше убит. Ама това не значи, че съм аз, бе, брат. Аз се качах върху някаква стълба, бе, пичка. Аз не знам как се цъкнем. Ай, на майка ти кура, брат. Те сега ще виж, че не съм аз. Какво стана, е? Аз не съм, че те знам, са другия път няма го убивам. Не. То не изписва кой е. Така че... Само че си изкаран от кораба. По-точно от живите. Сега ще виж, че не съм аз, бате. Бати кушари, така ме да видиха. Ай, мютвайте се, бе. Не разбирам какво трябва да правя тук. Ай, не разбирам. Трябва че е в реактор. Корат Полев и ония Корвалак. Нямаш право да издаваш импостерите. Така.
къде снимам обаче тук. Това е тъпото. Не, накрая. Ясно. Айде, другата да мина. Айде. Къде? Къде? Къде бе, Йордане? На митинг рум е цялото. На митинга. Да къде? Ясно. Единственият, който бях видял там е той Shadow Phoenix. Няма как. Червения може да каже, че бях до него преди малко. Ама чакай, аз кам, той има и Shapeshifter. Той има и Shapeshifter. Преди малко беше преминал, брат. Абе, кам ти, че има и Shapeshifter, бе. Тоест някой може да се преобразил в него. Къде съм? Не знам. Аз не знам, аз нямам информация. Да скипваме. Никаква информация. Да знаете, че мен ме е изкарал от играта, ама аз телен, че бях умрял. Само ми кажете като почнете. Добре. Разбира се. Тука. Не, аз нямам думи. Оф, ясно. То. Накратко само. Айде. Миле. И то се погиб. Ясно. Нямам думи. Ние още в началото с брат ми направихме дабъл кил. Още в началото направихме дабъл кил. Нямам думи просто. Нямам думи. Почнахме, давай. Кой лепна, бе? Кой лепна? Кой лепна? Аз мене ме изкара от играта. Добре, идвай. Shadow Felix лепна. Аз не съм постал. Влез пакето. Окей. Слушай, кода. Готово. 7 човека сме вече и ми... Давай. Ти кой си, брат? Кой си? Зеленият е Бин Мат. Че, как се дава такова да не се... Долу. Виж реди. Ето това. Ама нещо цъкна. Кой се цъкна? Малко хора. Кой се оказва импостъра? Аз и брат ми бяхме импостъри. Как да дам на някой пост? Не можеш, трябва да дадеш ти. Как? Просто долу да искаш wait for hosting, дет пише там, надежда пише ready. Сарде. Аз цъкнах някакво... Махни се оттам. Махни се оттам. Ама нещо на геймпрес. Махни се оттам, Алоне. Ама какво права на Просто се махни от това. Са ще видите вие, като съм цъкнал грешно. Аха, бра. Са като цъкнах грешното ще видите вие, защото не мога да ме слушате. И стигна пак, няма да съм постър. Тука. Естествено, пак това. Пистолетите пак имам нареждам, нали? Не, ето. Имам долу. Това го маркирах да видя на къде ще ходи.
Защо? Защо? Защо дрома? Той дромата за какво волтва е така, даже не се анмютва, заглушава. Я го знам. Дрома, ще кажеш нещо? Дрома ще каже защо? Дрома, Защото знам кой е импостъра. Кой е? Кой е? Алона. Не познавам. Аз мога да клирна Алона, защото... Не, верно, мога да клирна Алона, защото бях по едно време с него. По едно време имаме ще доказателства, че не е импостър. Аз мисля, че е лидера. Аз не знам, мисля, че е лидера. Директно волтва. Директно волтва без да знае нищо. Няма да е Цветко, защото той беше другаде. Той отиде нагоре. Цялото със сигурност е от сега ви го казвам, че е точно в кухнята. Хайде, волтвайте де. Вие дик. Какъв дик? Какво? Уидър е. Ето и кафе ви е. Защо се виждат волтовете? Не знам, защото Алона го направи така. Ами аз ви казах. Не знам какво съм цък. Разбира се. Ехе, стотаска се направо. Така от следващата игра ще правим нов код да ви кажа, за да може да съм аз коста. Браво на те. И да оправя нещата, които е пипала Луна. И... Тук 100% мога да мина. Любимото ми. Айде. Лесно. Айде. Мамицата била! Какво лесно е тогава да не е би? Еми хора, до тук ще свършваме с видеото. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, лайквайте и довиждане!